Отворете интернет страницата на единния електронен портал за електронни услуги. След зареждане на страницата изберете вход от менюто в горната част на екрана. От показалата се страница изберете вход чрез автентификация и влезте с вашия електронен подпис, ПИК на НАП или ПИК на НОИ, следвайки стъпките. След успешен вход от меню, електронно осигурително досие натиснете върху електронно осигурително досие за пенсия. От лявото меню натиснете върху раздел Отпуснати пенсии. На страницата се появяват две секции. Натиснете върху Актуална справка за пенсионер, за да я разгънете. Там веднага се вижда видът на пенсията и вдясно новият месечен размер след осъвременяването. Ако получавате повече от една пенсия, ще видите един под друг, изписан новият, осъвременен размер на всяка от тях. Като съберете сумите, ще видите общият размер, който ще бъде преведен по банковата ви сметка или ще получите в съответния пощенски клон. Ако натиснете върху бутона «Детайли на всяка една от вашите пенсии», ще видите как се е променял размерът през годините.